какво стана, хора? Аз съм Тихон Манев от Шиндона ТВ и днес ще ви покажа какво ми изпратиха Крес Фишинг като подарък, който съм много благодарен. И обзето да. Къде е кутията, където ми пратиха, вътре с разни неща. Няма да разкажам какви, защото ще ви покажа сега. Преди да продължа видеото, искам само да кажа, че съм много благодарен на Крес Фишинг. Благодаря ви страшно много за тия подаръци. А вие, ако искате да закупите точно такива работи, където сега ще ви ги покажа в тази кутия, може да отидете и да си ги закупите от тук ще оставим името Крес Фишинг магазина. Там има за шаранджийски риболов, за спининг, за всичко има обаче, за всичко. Уникални тъкъми, примамки, абсолютно всичко, уникален магазин. Може веднага да отидете и да го посетите. Да. Мисля направо да преминаваме вече към с естествената част, а именно да отваряме. Ам го отворя от итко, обаче и там също трябва да се отвори. Малко съм така просто, защото аз с нож може да ми баннат видеото и доколкото знам. Хора, понякога от пакуването, когато бързаш, че излизам ето екри. Така. Първото нещо, което виждам, е шапка на Крес Фишинг. Уникална, само видя дали не ми манинка. И тя тук се регулира. Така, нека да я пробваме. Страхотна шапка, само че малко на мен не ми седи добре, но е много хубава. Се нося с кеф. Лято, когато е по-горещо, няма ми се носи по тази шапка, си нося ето тази. Тя се носи ето така, ако не се лъжа. Да, страхотна е, нека да продължаваме. Тук набавях някаква турбичка, нека видим в нея какво има. Maps World. Това на тази блесничка ще ми бере според мен много кефали. Тя е манула. Изглежда страхотна. Така. Нека преминаваме към другото. Другото е на турбичка, вътре с някакви си програмки. Аз ги знам какви са, просто искам да ги позагадачу на вас. И да ви е по-интересно по този начин. Така. Ето един воблер сега виждам, който знам даже и кой, защото много го мислех да си го купувам. Това е една много хубава бръмбърче, което струва 30 лева, ако някой от вас иска. Просто уникално воблерче, не може да фокусира. А това ще бере много кефали, да. Тук ви просто ти нещо подобно като риджи, според мене. Ако не съм, мисля, че е 30 лева, защото скоро го гледах и много скоро да си купя едно такова. И те са ми изпратили, благодаря ви много. Просто уникално. Оставяме утка на страна. Нека да преминем към другите. Те именно са силиконки. Те са ми ги пратили така на бройка просто. Ето го първи силикон ман, изгледат уникални хора. И мирише уникално. Мирише на сол из карита за мен. Аз поне така го надушвам. Тук имам още 3 такива като тези зелените. Ето го последния силикон, който е същия, само че оранжев цвят, много як. Ето тук му е причупена опашката, отгоре има буркач, ако може да видите. И му е причупена опашката, според мен е много хубаво, ще бере кефалчета и са мазненки. Още 3 такива има, пратили са ми 4. Подаръка ми точно е от Лили от Крес Фишинг, управителката на Крес Фишинг. Просто уникални. И последната ми примамка, която са ми пратили, това мисля, че е спин. Това много бере костурите, доколкото знам. Тук малко съм го оплел. Трябва да го оплетам после, но не знам как съм го оплел. Ето, от плица. Къде цък? Това знам хубаво, че много бере костури.
Абе, той нещо хваща всичко, доколкото съм гледал, 5 грама е. Хващало и щуки, но видя доколкото съм гледал. И да, съм се много и успешна приманка. Нека да преминем към последните неща, именно са в ето тази турбичка. Малко да отвърнем тук нещата. Това е много яко. Метърче на Crest Fishing пак. Някой от вас иска. Сега ще ви го разпъна, дайте да го видите. Правилно ли ще го покажа? Да, ето. Ако не сложа май 1 метър, не 9, да не 9 сантиметра. От детката до тук. Просто уникален метър. Уникален е. Аз вече имам от два различни магазина. Twitch Fishing, Fishing Zone. Сега е от Crest Fishing, после си взема и от Vidrax. После си взема от Ванко Шопа и това. Аз си ги закачаме така на стената и мен много макефи лично. И последното ми нещо е буза на Crest Fishing, ето е. Даже сега ще я облика, ако не ми малка, защото аз съм малко по-пълничък. Това е Crest Fishing. Да, съм върна, когато съм облякал. Хора, ето е пуската. Материята е просто уникална. Това логото е много хубаво, ето. Отваря е как мислите. Виждате? Чакайте. Малко ме е по-в битичка, но няма нищо, ще се оправи. И значи съм се на малко на стула. Просто уникални подаръци. Чакай. Ето така. И съм направо Crest Fishing вече от магазина. И да. Още това са подаръците. Много ми харесаха, много съм благодарен на Лили от Crest Fishing. Подаръците хищно са малко, някои хора ще кажат. Много са малко, напротив човек, това са само една шапка, на която изправи, това пак е много су. Без парите го дават и е жест, важен е жест, няма значение колко пари струва това. Но най-важно нещо е жеста, хора, запомнете го от мене. Много яки неща са ми подарили, просто със сигурност тази буска, няма рибарска буска, тъма ще аз си купам и те са ми подарили много яка на балканска пастера тъма за откриването. Да се надявам, ще успия да отида на река Въча с Денислав и рибатите. Мислим да се пускаме към Въча или Огоста, някаква друга река, за откриването на пастера за когато е на 1 февруари и се надяваме да успеем. Това са характеристиките на буската, много яки. Блестичката даже сега мисля да ви разопакувам. Те съм пуснал видео, аз се слагам от кутийката, много ясно. Не ме трябва за кръста. Много мразя и тези хора, как стане. Много гадно от тия мепсо и ги закачат. Малко агресия сега трябва да побутаме. Малко е големичка, но за кефали не съм много силен, но пастъра ще бере доста. Аз имам така, само че голяма за щуки. Моята е 4-ти номер, голямата за щуки. Много манинкичка е, сравнително малко е. Така трябва да се събера тук буквите в тази турба. Почувствайте си и стаите, не е лошо. Искам някакви буквичета. Да, и хора, за да знаете, буските са всички от Crest Fishing, понеже на Crest Fishing само знам. Материя 100% памук, е тук го пише, ако му я видите. Така че това казвам ви супер олекотина и дишаща в сравнение с другите. Аз където съм изкупувал бузи, имам... къде ви го безакога? Аз най-много обичам рибарските дрехи. Тази шапка
Севич Гера шапката ми. Тази новата ми рибарска буза, аз нямам и стара рибарска. Защото съм си купувал, щях да си купувам, бях се набил. И ми подариха. Аз сега си купя някаква друга. Мисля да си я купя много на ласка аз. Само че тя е с дълги ръкави, аз това не ми харесва лято. Но да, всъщност за другата година си купя яки на Севич Гера, защото е уникално просто. Ето ги букутите събрахме и това е цяло пакет силиконки е било явно. Но ще пак на стол. Просто уникален комплект. Ето ще стана да го видите. Уникално комплектче. Хубава дълга буска. Ако сте по-пълнички като не ви препоръчвам да вземете XL. Те не са знаели аз кога буза ще ми знаят. Пратили са ми L, но нито ми е частна, нито ми е много свободна, перфектна. Аз в принцип обичам по-свободни бузи, но няма какво да се оплаквате. Бузките са си уникални. Казвам ви, колкото и да сте пълни, ще ви стане тази бузка. Но маки ви само логото на пастъра, хора, просто тъмън за откриването на пастъра, за нищо, че даже никой няма да види, защото аз го разсам всяките колени заедно. Лятото сезон, като ходя, ще си я нося тази бузка. Начин, ето ги премалчиците, да сте кали, че не съм излагал. Блесничката, воблерчето, силиконките, метъра и една голяма кутия явно са ми пратили и къде. Ще я ползваме, нямам ще го. Може съм за какво, и къде метъра, се го залепя някъде на стената, мисля, ето тук отгоре ходи. Ето тук отгоре мисля да се го залепя. Да, някъде там ще го залепя, ще гледам къде. И да, това мисля да я видят хора. Обаче преди да спре видеото, ако искате да закупите тази такава шапка, такава буска или някои от тези примамки или такова метриче, долу в описанието ще оставя линк за магазина. Уникален магазин е. Аз съм си поръчал ето и влакно, където мина. Сега вече. На тази макара. Да, ще го покажа. Това ми е такова влакното и къде. Това влакно съм си го закупил от Crest Fishing. С това влакно ловя от началото на лятото до сега, после уникално и розовко. Уникално влакно. Обзито, ако искате да закупите това влакно, може да отидете и да посетите магазина на Crest Fishing. Ако не го произнасям правилно, аз съжалявам, не съм много. Но да, шапката, ако искате да закупите обзито, а за сега влакното, буската, такива примамки и метъра, може да посетите канала на Crest Fishing. Да, ако ви харесва видеото, дайте ни можете палец загоре, абонирайте за канала и в неделя отиваме за риба. Надявам се да хвана нещо, да кача видео и да ги спукаме екипалите. И да, хора, това мисля да отклипа до следващия път. Чао!